Господин Томаш, със сигурност всички фенове, които бяха на откриването на трибуна Бесика, искаха на Локомотив да спечели днес, но какво не ви достигна, за да направите? Не ми достигна най-важното, да вкараме гол. Мисля, че момчета се постараха и аз искам да ги похваля. Дадоха всичко от себе си, каквото може да се даде на този терен. Създавахме ситуации, играхме срещу противник, който така е доста неудобен за Локомотив Пловдив. Противник, който така се пребра и не беше трудно. Но въпреки всичко, аз съм много доволен от желанието, от старанието, от характера, от себераздаването на момчетата. Неминуваме допуснахме някои грешки, но това, което видях, че отбора искаше да побежда, защото това е Лок Пловдив. Оказа ли влияние това, че бяхте напуснати от един от най-важните си играчи, като Бесен Карагерен? Все пак, може би, липсваше в днешния двобой. Каквото и да кажа, ще се интерпретира по различен начин. Това са футболистите в нашата съблекаване, с това трябва да се справяме. И аз днеска пак искам да кажа, че съм доволен от това, което показах на терена. Не съм доволен от резултата, но не всеки път се случва това, което искам. Какво трябва да подобрява Локомотив от тук нататък? Все пак това е първи матч за годината, но борбата ще бъде много сериозна за първите места. Естествено, борбата ще бъде много сериозна. Трябва всеки един матч да излизаме и да играем до последно, да се раздаваме, да правим това, което тренираме, както днеска. Неминуемо тези ситуации, които ги създавахме, трябва да отбелязваме. Това е единственото. Но пак казвам, аз съм доволен и искам да похваля футболистите си. Може ли да видим тези подобрения още за матча с Сарда? Работим постоянно, искам да ги виждаме, така че се надявам. Пожелавам успех. Всичко най-. Александър